Сигурно няма да остане. Що? Откъде да знам? Кажи му, че ракията е на аванта. И ще остане. Моля ти се, ти му кажи. Ти му кажи, аз нося, кажи, тъй на аванта, ракия, вино и ще остане. Добре, на теб разчитам. Не ти казах какво е. Аз утре ще дойда, си ниче. Коле, Добре, кажа, стрижи го гола глава и той. какво не се е изпил, си го взима. Аз съм ефрейтор. Трети номер. Беше бе. Трети номер. Кънчо Митафов се напиха, аз бех дежурен по рота. И той коня ги фана, че са пияни. И вика Василев, доноси машинката да ги острижим, дежурната стая. И аз отивам, взимам, Кънчо, нали го знаеш? Сега, острига го, човек трябва си. Само каза, вика, Господ вижда. Кънчо, и той като се опали за Господ вижда, коня. И по едно време, Румене, Петко Георгиев Кънчев, бе, къде се напина третия ден с Волградска рота. Седих се, кой, седих се. Беше племенник. Не той бе, не той бе. Как бе, той бе? Чакай, кой беше тогава с деца напи в Новобранска рота? Петко Георгиев Кънчев се напи на третия ден. Новобранска рота. Те дет в... Дет свъгналите са. Некакъв селски Дето в одялото го носи. от Вълчи трън. Те. И нали викнаха баща му, даже там стои го. И си спомням, баща му вика на командира. Вика, може ли да го видим за 10 минути встрани? Комбата вика, не, оти баща му беше такова високо. И Кънчо се напиха с Митафов. И нали ти викам, той острига го него. Не бе, стари войници бе. И Той не изтрезняш. тръгвам към Митафов, а това вика. Василев! Леко те прегърбен. Аз съм ефрейтор. Слабичко момче, скромничко. Все му висаха гащите. И се му беха очите такива. Той беше алкохолик по него време. Да, изглежда приличаше на това. Направо си приличаш на алкохолик. От него време още. Петко Георгиев Кънчев. Ама от тефтерчето бе, аз съм си написал. С него чувал ли са? Писах му писма, не се обажда. Ако бех решил като на този юнак да се обада там на кмета и да му каже, бе, той съществува ли човека? Той съществува, аз съм го проверил в списъците там, където е гласувал. И да му каже, бе, ходи и го виж, бех се отошъл да не ми каже алкохолика, като Сончев. Сончев е сила на земя.